Идеята за откриване на изложбата е на доцент доктор Димитрос Румпус, ръководител на Информационния център за гръцки език и култура към Великотърновския университет. Поетът Сеферис става лауреат през 1963 година, бил е и дипломат и един от най-добрите преводачи на френските символисти в Гърция. Името му заедно с това на Никос Казанзакис е емблематично в световното културно наследство. Това е един от най-значимите гръцки поети на 20 век. Интересното е, че той пръв получава Нобелова награда от гръцките творци през 1963 година. В поезията му присъстват много образи от древногръцката митология, често свързани с героя Одисей, с който самия писател се чувства по някакъв начин свързан поради изгнанието от родната си Смирна, където той е роден. Фотосите са осигурени от Културно-информационния център към Великотърновския университет, а на откриването, което бе онлайн, присъстваха негово превъзходителство, посланникът на Република Кипър у нас Мариус Кондоридис и главен асистент доктор Емилия Николова, която говори за творческия път на поета. Студенти неоелинисти рецитираха стихове на Сеферис.